Учени от БАН установиха, че гледането на тим предаването ХАХ удължава живота. Това се дължало на факта, че е най-позитивното предаване в националният ефир. Аз съм Марио. Мира Константинова Панайотова. Габриела Петрова Влахова. Аз съм Веселин Димчов Христов. Аз съм Искра Любомирова Алексиева. Графичен дизайнер на Зелен домат. Журналист за Зелен домат. Една от главните редакторки на Зелен домат. Аз съм Илияна Василева Дадарова и съм главен редактор на Зелен домат. Не знам какво съм в Зелен домат. Журналист в Зелен домат. Аз съм Владимир Владимиров Груев, a.k.a. Freaks, Monstripe Crew, All Day, Every Day. Не знам какво точно правя за Зелен домат, нещо от сорта на писане, но се надявам да е полезно. Да манипулираш някого, това означава да се опитваш по някакъв начин да му влияеш, косвено, не пряко. Манипулирате ли вие читателите си? И те нас ни манипулират, и ние тя ги манипулираме. В крайна сметка това е училищен вестник и най-малкото, че се създава фалшивото чувство за свобода, което по някакъв начин те ограничава. Продължаваме с прегледа на печата. 200 замръзнаха на пешеходна пътека, шашнаха именувачите в подлеза на халите. Ти там бил ли си? Да, бях. И да, беше яко. Не беше в подлеза на халите, като начало. Къде беше? Бяхме на пешеходната пътека пред Софийския, подлеза на Софийския и в самите хали. Също не бяхме 200. Щеше ми се да бяхме 200, ще бе по-яко, но бяхме 50-60 макс. Търсят сензация. Колкото по-голяма е бройката, толкова повече ще се купува. Той каза, че е гей и че по телевизията ще да стане. Ето това е пример как медиите могат да изкриват нещо и да извадят примерно нещо от контекста. Въпреки че БНТ присъства много настойчиво в Първа английска, тя все още не е изследвала една много важна тема при нас – алкохола. Пише вестник Зелен домат. Какво ги интересува учениците на английската гимназия? Госпожо редактор. Госпожица редактор. Ами интересуват ги в общи линии, мисля, че само простоти. Защото никой не сяда да прочете една смислена статия. Всички се блъскат за теста, примерно, който е хубав, нали, забавен, но не е смислен. Или пък за някакви клюки, предполагам. Но ние избягваме да пишем такива неща, защото не е правилно. Как ще ги накараш да прочетат твоята смислена статия? Ами не знам дали ще ги накарам, но като я сложа във вестника заедно с другите неща, се надявам, че един човек ще я прочете, докато се занимава и с другите неща. Това, което нас ни интересува най-вече е да отразяваме правилно мненията на учениците и заобщо всичко, което се случва в нашето училище. Ние се опитваме да го направим интересен и за тях, и за нас, и за всички. Но не може всеки да е доволен. Правим интервюта с ученици, защото имаме най-разностранни таланти, участват в музикални състезания, в състезания за науките, физика, химия, какво ли не, пътуват в чужбина по най-различни поводи, но някакси не всички се интересуват от това. Може би домата ви е зелен, не защото е свещ, защото е мухлясал. Не е мухлясал, може би защото все още никой не е достатъчно зрял, за да го разбере. Пешо Василев забива 5 в Шипково. Вестник Зелен домат. Тази статия е за учител по история, който се е повеселил на една от екскурзиите от училище. Тук са описани неговите общо приключения, нали, с ученици, ученички, тези неща. Това са нещата, които хората ги знаят и ги интересуват. Въпросът е, че ето след този брой цялото това нещо престава да бъде. Това е първият брой на вестника, който е анонимен. И наистина предизвиква голям фурор точно заради тази статия, която е малко скандална, но според нас точно това трябва да вкараме в Зелен домат и това ни липсва. Това е доказателство, че с 2-3 статии можеш да привлечеш много повече интерес, отколкото с 10 статии. Ние трябва да търсим сензацията, но наистина трябва да са реални неща, които са се случили и ние сме сигурни за тях, както в случая сме сигурни за тази статия, че е реална случка. И накрая имам едно неустоимо предложение към вас. Разбрах, че искате да вземете интервюта от екипа на ХАХ. Каня ви, дойдете в нашото студио и да ви проверим не само как взимате интервюта на екипа на ХАХ, а как се справяте и с телевизионната журналистика. Теб и нея, съгласни? Само ако ни позволите да ви поманипулираме. Ти? Аз съм напълно съгласен, само ако ни отделите някакво ефирно време, естествено, защото това ще е нашето заплащане общо взето. В крайна сметка, един журналист
трябва да бъде известен преди всичко, за да могат хората да го чуят. Имаме сделка.